Ценово е спокойно населено място. Има връзка с основните градове тук: Бяла, Свищов, Русе. Тук ми е и миналото, и бъдещето. За мен няма по-прекрасно нещо от това да се завърнеш в бащината къща към своите корени. Винаги съм искала да живея на село и никога не бих отишла на друго място. Спокойствието, което дава селото, това да познаваш хората около теб, е нещо незаменимо. Тук съм си роден в Ценово. Един от последните хора имахме болница на времето. Последния съм роден, който е в Ценово. И просто не, че съм чак толкова голям националист, ама обичам селото и обичам просто селото. Не обичам града. Казвам се Анка Иванова Ирменова. От село Ценово, родена съм тук, живяла съм тук, омъжена съм тук, учителствала съм 37 години. Карам 94-та, точно 93 и 6 месеца. На времето Ценово се е научило от Чаушево, турското име. А Ценово е дадено на Димитър Ценов, който имам, не знам дали сте видели паметника, който е бил един от големите дарители на Стопанска академия в Свищов, основните. И той на времето е дал и някой лев за Ценово. И тогава, вече когато сменят името, сменят Ценово на Димитър Ценов на името. По професия съм доктор ветеринар. 17 години съм лекувал животни тук в Ценово, когато имаше много животни. Бях 10 години на един голям краев комплекс в Ценово и после бях участъков лекар в Ценово. Не, че и сега не лекувам. И сега, като имат нужда хората, винаги ми звънят, давам и съвети, дори и хора да им помагам. В Ценово е имало родилен дом. Аз не съм бил роден, когато е имало, нали? Но той е бил 50-те, 60-те години на миналия век. Тая сграда, където е била здравната служба, тя не съществува вече, защото при земетресението през 1977 година пострада тая сграда и беше съборена. И така, доста деца са раждали на времето в Ценово. Населението, за голямо съжаление, през соца са били около 13 000 жители. Цялата община. Община Ценово е малка община, най-малката в Русенска област. 9 населени места, като в момента населението е около 5000 жители, които са тук в Ценово, и около 1200, които са в чужбина, които неименуемо след година-две, поне 30-40% от тях се завърнат тук. В село Ценово работя от 2007 година, вече 17 години. Пациентите тук в село Ценово са около 1200 човека, като съответно около 200 бройки са деца. Има и млади хора, но повече са възрастни, над 65 години. Повечето са с хипертонична болест на сърцето, с диабет, неинсулинозависим, съответно, с ортопедични проблеми, артритни заболявания, най-вече от самата възраст. Аз съм фелдшер от 32 години. Работя тук още от самото начало на здравната реформа. Случаите са най-различни от всички специалности, като почнем от най-обикновените прегледи на стинки, пневмонии, до тежки алергични реакции, инсулти, инфаркти, абсолютно всякакви случаи. Много са случаите с инсулт, да кажем, отиваме вкъщи, установяваме, викаме АСБ. Аз още първата година, като дойдох, имаше един случай с инфаркт, тежък инфаркт. Веднага се обадих на АСБ-то, съответно човека го взеха, транспортираха го до Бяла. И така, оказвало се първа помощ. Веднъж имах
пациент, който изпадна в клинична смърт пред очите ми и бях в точния момент, когато ме извикаха и успях да го спаса. И поставихме орбазон, защото той беше направил алергичен шок след охапване от оса, след което сърдечен масаж и човека успях да го върна към живот. Просто го деляха секунди, И сега човекът е още жив и здрав на 99 години в момента. Има недостиг на лекари по селата, защото условията са доста неблагоприятни, трудни, особено с пътуването, което е, все пак от града на 50 км да се придвижва човек. Добре, че за сега намираме транспорт. Няма автобуси. Това е лошото, но така е. Здравко се казвам. Отглеждаме 18 асортимента приблизително в годината. Основно краставица, домат, зели, картоф. От село Ценово съм. Кореняк съм от тук съм раждан, тук живея вече 56 години. И тук ще останем. Приблизително година бях в Испания. Няколко пъти съм ходил. Поработихме, видяхме как са условията. И във всичко съм работил. Основно в земеделието бях, ама бил съм и строителство. Видях долу-горе как се работи, какво правят. Но не ми хареса чужбина си чужбина, мащика. Каквото и да бъде, мащика е. Не е родната. Родното място е най-хубавото нещо. Колко хора работите тук? Двамата с жена ми. Двамата. Справям се сега, както виждате, всичко е насъдено, разсъдено. Всяка сутрин се става в 4:30 в дома, няма значение зима и летие. Пием кафето, правим разбора и сето мълчим. Цял ден работим, Всеки се знае, тя се знае нейните задължения, аз се знам моите. Не залагаш ни пари и ако не се умееш да го довършиш до крайна фаза, си фалит. Залагаме много големи суми. Няма да наричам сума, но за 500 000 бройки расът, всеки може да се направи сметка да какви пари се залагат септември, октомври месец и чакаш март, април, май да ги възвърнеш, ако се умееш да го произведеш. Внос от всякакви страни, египетски картофи едем, турски домати, забраниха ни всички препарати, които действат, а същевременно внасят от Турция домат, който се пръска с тези препарати, които са забранени. Само че в Турция, аз съм бил в Турция, виждам, че всичко там абсолютно се субсидира от държавата. Аз в момента не получавам нито един лев субсидия. Всичко е, ако изкараме. Ако не изкараме, няма. Но аз дойде съм жив и здрав, няма да се откаже никога. Никой не може да ме откаже. Евентуално, ако заболея нещо или и пак съм казал, и бетони ще изливаме навсякъде, с количката ще работя, пак ще се грижа за земята си. Късно вечер ще потропа, майко, като странен скитник пред дома. Няма ли да ме попиташ, майко, откъде се връщам сам в нощта? Няма ли да ме попиташ, майко, откъде се връщам сам в нощта? Казвам се Цветан Банев, професионален музикант и народен певец. Роден съм тук в село Ценово, за мен най-красивото и прекрасно местенце, което обичам с цялото си сърце и душа. Тук е и бащината ми къща. Много обичах като малък в Захлас много дълго време да слушам местният оркестър, който се казваше Етър. Моите по-големи батковци и чичковци, които свириха, всичко попивах
Гледах ги как свирят, как пеят, как играят и им се наслаждавах и тайничко си мислех, един ден като порасна, да стана и аз добър музикант. Живея и работя в град Русе, но нито за миг не съм си позволил и допуснал тази моя силна обвързаност и връзка с родното ми село да бъде прекъсната. Старал съм се винаги да присъствам на празници, по всякакви поводи, да участвам в културния живот на селото, да помагам с каквото мога, защото се обичам родното село и ме тегли, дето се казва. Мира не ми дава. За мен Ценово е и минало, и бъдеще. За мен Ценово е обич и бих казал всичко. В клуба членуват около 70 човека, мъже и жени. Тези хора членуват, защото считат, че живота тук става по-интересен, по-смислен, по-разнообразен и затова членуват в клуба. Търсят разнообразие в тези хора. Към клуба имаме група за художествено слово, група за стари градски песни и народни песни и имаме група за обреди и обичаи, които представяме и които участие се финансират от читалището. Този обред сватба, той е 13-тия поред, възстановка 13-ти поред за клуба. Този обичай е един от най-вълнуващите и весели празници за влюбените млади. Той съдържа няколко основни момента. Първият момент, това е харесването между момъка и момата. Другия, това е сватосването. И започваме от годеж, размяна на дарове, имаме уточняване на зестрата, след това се правят нашиванки. Тези нашиванки се доизкарват даровете на вулката, в къщата на момата. И засевки. Засевките, това е приготвяне на сватбените хлябове в дома на момичето за сватбата. И приготвя се сватбено знаме. Това сватбено знаме може да се приготви в дома на момата или дома на момъка. От Ценово съм, още от малка съм на сцената, имаше група за рецитиране и съм закърмена с този живот и някакси идването ми в читалището стана едно естествено продължение на живота ми и удоволствие и радост за мен. Това читалище е основано в 1898 година. Първото място на читалището е било в училището, по спомени, които открихме. То е било в една стая, имало една маса и два стола. Започнало се с пресъздаване на многострадална Геновева пиеси. Изнасяли се пиеси пред хората. Това са били учители, свещеници. Тази сграда е построена 1960 година. Един ценовчанин на име Дамян Ганчев, който е бил в Америка, събира средства от българи, които са с него в Америка и ги даряват за построяване на сградата, читалищната сграда. Към читалището имаме 7 състава, самодейни. Най-старата ни група, която тази година ще честваме 40 години от нейното създаване, това е фолклорна група Нашенки, която съхранява нашите ценовски автентични песни. Другата ни група е детската фолклорна група. Към читалището има школа за народно пеене от Румяна Иванова и Иван Георгиев създадена.
Другата ни група е мъжката фолклорна група. Там е и председателя на читалището, и цялото му семейство, които обединяват групата. Председател на читалището ни е Георги Георгиев, ръководителя на групата е Цветан Георгиев. Другата ни група с ръководител Румяна Иванова Атанасова е женска фолклорна група Розна китка. Те пеят обработен фолклор. Смесена група с ръководител Цанка Арнаудова. Те също пеят обработен фолклор. Групата за празници и обичаи. Танцовия състав, който се зароди много спонтанно преди време. Детската градина е създадена през 1978 година и нейният капацитет тогава е бил 80 деца. В момента вторият етаж е необитаем, там са се помещавали преди години други групи, но към момента ние използваме само първият етаж, където се помещават двете групи, смесени възрастови групи. Коя е бубичката на камиончето? Как ти ли е? Бубичката? Прилича. В момента в детската градина има записани 36 деца, като те са разделени на две групи. Първа и втора възрастова група с 20 деца и трета и четвърта възрастова група с 16 деца. Детската градина има нужда най-много от нова детска площадка. Към момента асфалтът е разрушен, съоръженията са изключително стари. Със съдействието на доктор Петров, кмет на община Ценово, до началото на новата учебна година ще имаме изцяло подновена нова детска площадка с съоръжения, подходящи за двете смесени групи, като ще се положи гумена настилка покрай тях, ще бъдат изцяло обезопасени и постепенно после ще се постараем да сменим и оградата, която също има нужда от подновяване. Местността, която се намираме в момента, се казва Богбеер. Това е едно емблематично място за Ценово. При 20 години, когато аз като кмет реших да направим и да сътворим този величествен кръст, който е 18 метра, 52 тона, с 7 метра фундамент. 2005 започнахме да го изграждаме, 2007 беше завършен. Хрумна ми идеята, когато ходих на едно събрание на местните власти в Македония. На една скала го видях 10 метра между албанците и македонците и реших, че ще го съградим в Ценово като знак на помирение на хората, на всички. И го направим със средства дарения. Като мой архитект направи техническо задание, събирахме една година и половина от фирми, спонсори, да събират пари за кръста и го дигнахме, го направихме. Помирение за всички хора. Да не гледат партии да се цепят, да делят, да работят за благото на Ценово, на общината. Разграничението на партии, на дърпане, нищо добро не води за България. Трябва с още усилия да прави всеки за населеното си място, за общината, за държавата, за родината. Иначе няма как да стане. Виждаме и сега в парламента. Нищо не става, когато има разединение, дърпане. Трябва да работят за благото на тая държава. Това е истината. Казвам се Камелия Бошкова, директор съм на основно училище Христо Ботев Ценово от 6 години, а от 34 съм учител в това училище. Родом съм от Ценово. Целият ми живот е преминал съзнателен в това училище и го чувствам като втори дом. Училището ни е основно, обучават се ученици от 1 до 7 клас. През тази учебна година имаме 54 ученици, като в последните 2-3 години се наложи и ние във връзка с демографския срив, както и навсякъде, и броя на децата намалява, да слеем паралелки.
но това се стремим да задържаме самостоятелните паралелки колкото се може повече. Разполагаме с много добри специалисти, с много голям стаж. Голяма част от учителите са местни и са възпитаници на това училище. Глаголицата е дело на гениалния филолог Константин Кирил и е напълно оригинална графична система В, в която всяка буква отговаря на един звук. Нищо повече, в нея буквите за близки звукове имат сходни очертания. Затова големият български учен Петър Илчев нарича глаголицата най-съвършената графична система до днес. През тази година се навършват 175 години просветно дело в село Ценово. През 1850 година е създадено първото кирийно училище в църковния двор. Тогава е имало 12 ученици от 6 до 17 годишна възраст и са ги учили на четмо и писмо, пишели са си на пясък с пръчици. И кирийното училище около 30 години е просъществувало. Получавам заповед, че съм назначена прогимназиална учителка. Дипломата ми е отгоре надолу шестици. Любимият ми предмет беше математиката. И учителя, който преподаваше, тогава беше пред пенсия. Тогава, 49-та година, вместо алгебра, геометрия, за пръв път се въведоха в трети прогимназиален клас, последният. Преди това се изучаваше се аритметика. И той, Първан се казваше, той ми е бил даже учител тук в прогимназията. И ми вика, аз не мога да преподавам сега алгебра, геометрия, аз съм ги забравил тия неща. И т.н. нататък. И аз, нали, имам шестици, Ирманова ще преподава алгебра, геометрия, но последните ученици, 36 набор, първите ми ученици. И преподавах 2 години и записвах задочно в Плевенски институт. Като започнах първата година, аз бях тук-що завършила гимназия на 18 години. На улица, на училищния двор между частите играят децата. Всичко, на коцуканка, на гоненка, на каиш, на гърненца, мърненца, тогавашните игри с децата. Звънили звънеца, прекрачаме прага. Аз съм учителката, тия са учениците. Строга бях с тях и много ме слушах. Не че да се хвала. То такава ми беше и славата, и родители, и ученици, и до сега, колкото останалите вече, няма човек тук в село, само 2 души има, на които не съм била учителка. Всичките са били мои ученици. Не знам как. Не знам как ги привличах. То трябва качели да ти иде отвътре. Отвътре трябва да ти иде.